Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с нов епизод на Clash Royale. Знам, че отдавна не бях правил епизоди на тази игра, но след лайва, който беше час и нещо, мисля, че е достатъчно Clash Royale беше за тази седмица, но се завръщаме с нова тема и това е тайният бутон в Clash Royale, за който може би вече сте чули. Също така в този епизод ще направим и един chest opening. Както виждате долу, имам един magical chest за отваряне, два голдена, Crown Chest и Free Chest. В момента пушваме яко за Clan Chest, който ще приключи след 2 дена и 13 часа от времето на заснемане на този клип. Виждате, всички атакуваме яко, така че минимумът за нашия клан е 25 купи. Виждаме, че има доста играчи с 0 все още, имат време, но скоро може би ще се освободят свободни места и ако сте над 3000 купи, заповядайте в нашия клан да се развиваме заедно. Та така, няма да се мотаме повече, започваме директно с отварянето на честовете, след което ще ви покажа тайният бутон и какво прави той. Та така, първо с free честа, да видим какво ще се падне от там. 95 gold, 10 ice spirit-а, 2 rockety и това. Всъщност и това е. Така, продължаваме с един free chest, да видим, 8-6 злато, 9 барбериана, това е окей, 2 мини пеки, супер, оп, епик карта и това е lightning, която не използвам в моя дек. Искам сега да ви покажа една-две битки, които съм направил с моя дек. Ето тук има една срещу левел 12 играч, но тя не е интересна, защото той вече се предаде накрая, като видя силата ми, но тук има един с fireball, който се получи много интересно. Знаете, Fireball е моят много голям противник в играта. Тук е времето, докато гледаме тази битка, да съобща, че скоро ще има и балансиращи промени, които идват в Clash Royale, но Dark Clasher ще направи специален епизод по този случай, така че очаквайте и неговия принос. Ще ви обясни много точно какво точно може да очаквате от Clash Royale. Съответно, аз само ще издам, че става въпрос за нърфване, т.е. отслабване на екзекюшенера. Знаете, екзекюшенера е много силен в момента и направо дразни и мен, много ме дразни, особено като го пусна с торнадо и ги дръпнат всичките мускитарки заедно с примерно Fire Spirit и Ice Spirit. Торнадо и екзекюшенера направо е ужас, събира ги на едно място и си ги трепе много бързичко. Така, гледаме тук моя съответен геймплей срещу този играч. Виждате сплита на мускитарките, които правя. От двете страни, от едната атакувам с миньора и единия мускитар. Правим демидж на кулата, от другата страна той се страхува, всеки играч го прави това. Страхува се от двата мускитара и там се пускат фаерболи, там се пускат всички трупове за защита и всеки забравя за един мускитар, който отива на другата страна и съответно аз като го комбинирам с миньор, може да направя, виждате колко демидж. Аз съответно имам предимството в тази игра и не бързам, затова изчаквам и си пускам, тук има един фаербол, и си пускам, разбира се, помпичката, съответно играчите много предпочитат да я целят с фаербола, което е добре за мен, защото ми дава предимство с мускитарките. Знаете, аз играя винаги с тях и в момента даже дигам гиганта, в смисъл събирам карти, за да го вдигна към следващото ниво, което е 10 и той става много силен. Но съответно по същия начин играеме, отляво и отдясно атакуваме, този път знам, че фаерболът му ще се забави и затова пускам отляво двата мускитара заедно с, виждате, с гиганта, който са напълно здраве. Тук съответно играчът няма какво да прави и явно се отказва, защото аз му взимам абсолютно кулата без той да контратакува. Знаете, някои хора много се дразнат, когато им вземат кулата, ето така. И този играч може би един от тях. Така, показах ви една битка. Нека да отворим сега един Golden Chest. Ето така, започваме. 227 Gold, 5 бомбера, 8 мортера, 3 хога, аз ги взимам единствено и ги раздавам, защото не играя с него. И 22 спир гоблина. Така, добре, добре, добре. Тук пека, ще донейтнеме. Добре, така. Нека сега да отворим и краун честа, да видим какво ще се падне. 599 гол, 2 джема, 14 спир гоблина, 53 кенана, 8 айс голема и пак епик
карта, която е Poison Spell. Добре, нека да се трупа и така. Сега предлагам да направим една битка на живо, след което да отворим Golden Chest-а, да ви покажа къде е този тайн бутон и как вие може да си го направите. И накрая ще отворим Magical Chest-а, да видим дали ще имаме легендарна карта. Няма да казвам каква искам, няма да казвам изобщо, че искам, защото предния път по време на лайва, ако сте го гледали, казах и съответно не ми се падна. Така, правим една битка абсолютно наживо и аз се съсредоточавам върху противник, който е 10-ти левел. Сплит веднага на мускитарките, защото просто нямаше друго какво да играе, няма миньора да го дразни. Ето го и фаербола. Сега, нашето внимание е надясно вече, защото там ще пуснем миньора, един Ice Spirit и разбира се... Оп, виждате какво се случи тука. Само че му е висок левел и няма да може... А, успяхме да убием. Съответно ще нанесем един или два удара и върху кулата, което е много добре. Не се притеснявам от Ice Wizard-а изобщо, ще си изчакам да видя дали ще пусне Хок с него или някаква друга карта ще комбинира. Ако решите да играете с моя дек, трябва да знаете, че трябва да се въоръжите с много търпение. Виждате, изчаквам противника, изобщо не бързам, пускам си помпичката. От тук той може да стреля с Fireball, който иска да прави. Аз имам предимство в момента, защото вече му научих картите и знам как да го изиграя. Съответно, тук имаме гигант с маг зад него, което е малко по-опасно, но ще играем с тактиката, където ще пуснем елит барбериените зад мага, за да може да се справят с него по-бързичко, за да му премахнат демиджа, след което тръгват нагоре. Ще направим един Ice Spirit съответно, нататък вече обаче няма какво да правим. Може би миньора да пуснем напред, обаче закъсняхме. Не, не сме. Кулата започна да стреля по мускитарката и съответно тактиката не се получи, което е малко лошо. Бърза една контратака с Fire Spirit-чета. Те па ще прескачат моста. Няма значение, успяхме да унищожиме Инферно Дракона му. Та така. Сега отново започва чакането, защото нашата сила е след като изтече тази минута, виждате. Тогава, когато дековете са ви скъпи, е по-хубаво да изчакате добавеното време. Нали? То не е добавено всъщност, но двойния еликсир, за да може да си правите стратегията. От тук малко ще залъжим противника, ще пуснем двете мускетарки на другата страна, за да го примаем да ги атакува. Ето, това и стана. Сега търпеливо трябва да изчакаме да пуснем... Елит Барберените зад гиганта, за да може после по-бързо да достигнат до... Обаче той има бърз цикъл дек. Виждате, че не може да се справим просто... О, има и... За първи път виждаме и Грейвярда, лошо. Тук обаче мисля, че може да ни победи. Не мисля, но направо си ни победи този. Да, силен дек. Просто като има Fireball, това е и въпрос на късмет. Виждате, че нещата не се получават. Съответно Fireplay от негова страна. С усмивките. Така, да видим дали ще може да вземем. Не, за секунда не успяхме да вземем поне една коронка от тази битка и да прибавим към клан честа. Но няма значение, продължаваме с епизода по план. Не можахме да биеме тази битка. Няма значение, падали сме и друг път. Между другото, аз имам около 2500 wins, т.е. доста съм играл още от началото, когато я релиснаха в глобално, нали? Сега, отваряме Golden Chest-а, както обещахме. 240 голд, 2 скелетона, 4 мортера, 4 рокета и 28 Fire Spirit-а. Нищо интересно. Но, време е да покажем къде се намира тайния бутон. Така, ако искате да го видите, трябва да смените езика си от английски на този, който е над руския. Това май е корейски ли е, не знам. Играта презарежда, след което ви връща с изцяло корейски надписи, т.е. нищо няма да може да разбирате. Та, тайният бутон се намира в секцията, където може да си купувате разни неща и е най-долу. Виждате го, ето тук, таен бутон на корейски, който ви отнася към сапорта, изненада, предполагам, че не сте го очаквали. Това е сапорта изцяло на корейски, виждате в началото излезе на английски, но скоро се смени. Нищо, не мога да разбера кое какво е, но хората, които си говорят език със сигурност, им е полезно. Така, защо този бутон присъства само на езика корейски или какъвто е, да не се сърдат тези, които го познават.
Като го върнем отново на английски, примерно. Ето Clash Royale, отдолу няма никакви надписи. Връщаме се в шопа, отиваме най-долу и съответно той го няма. Защо им е нужно да бъде толкова лесен достъпа до сапорта на играта, нямам никаква идея. Но това е така нареченият таен бутон, който стана известен през последните дни за играта Clash Royale. Та, дойде и сублимният момент, в който ще отворим Magical Chest-а. Стискайте палци и дано се падне някой легендарно. Да започваме! Така, 707 голд, добре, 6 бомбера, супер, 7 тесли, окей, 1 дарт гоблин, добре, 8 батъл рама, добре, 76 Royal Giant, окей, 13 хога, които ще раздаваме и последната карта е Epic карта и 3 екзекюшена, което е много добре всъщност. Защото и аз искам да поиграя с него, но не исках да ми е първи левел. Затова сега ще имаме възможността да го вдигнем. Ето ми него. Апгрейд веднага. Става левел 2. Още един апгрейд 2000. И вече ни е левел 3. Съответно събираме за 4. Поне да стане 4-5 левел преди да го използвам в битка. Сигурно ще го подмина с барбериените или може би с файер спиритите. Не знам много. Той струва 5 еликсир, така че още повече ще ми се ускъпи дека, но ще видим. Та така, скъпи приятели, това беше нашия chest opening и битки и тайния бутон, който ви показахме за играта Clash Royale. Ако ви е харесал този епизод, знаете къде е лайк бутона. Също така, ако гледате за първи път наши видеа, моля ви се абонирайте се, за да получавате нотификации при всяко едно готино видео, което правим. Аз съм Слави и това беше всичко от мен за днес. Ще се видим в следващия епизод.